гласуват нашата декларация изцяло. Perfetto. Lo faccio pieno? 50. Знаех само аз номера на Господ Бог, щях да му звъна. Щяхме да се разберем, аз за него, той за мен, нещо да свършим. И когато той пита ме, нещо искаш ли ти кажи, аз ще му кажа така. Едно Ферари с цвят червен. Ферари с цвят червен, едно за тебе. Не. Това му трябва на човека. А вътре гадже с бронзов тест, едно за теб, едно за мен. Това му трябва на човек. Нямаш ли си мобифон? Нямаш ли си, Боже мой, да те потърся? Да ме питаш, Господи, за какво мечтая аз, какво желая? И каквото, Боже, дадеш, всичко равно ще поделим. Ето за теб, ето за мен. Едно Ферари цвят червен, едно за теб, едно за мен. Това му трябва на човека. А вътре гадже с бронзов тен, едно за теб, едно за мен. Това му трябва на човек. С кола става. Това е добре. Просто добре. Трябва да бъдеш запълнена. Да употребяваме такава кола. Колата вози добре. Ускорява добре и ми харесва как звучи двигателя. Ще вземем за една, опакой за една за вкъщи. Това за малките деца в България. Много труден живот води. Едно Ферари с цвят червен, 1 милион с цвят зелен. Това му трябва на човека. И ново гадже всеки ден. Не знам за теб, но според мен това му трябва на човек. Едно Ферари с цвят червен, едно за теб, едно за мен. Това му трябва на човека. А вътре гадже с бронзов ден, едно за теб, едно за мен. Това му трябва на човек. Моля, проверете и опитайте отново. This number is not yours. Please check the number and try again.